Читалище със знание Сила Маринка и се връщам в спомените на моето детство. На Велики четвъртък ставахме с баба рано и отивахме в градината, събирахме куприва. Баба вадеше една червена вълнена прежда, шушулки от лук, банджар и с това боядисвахме яйцата. Първото яйце, което вадеше баба, беше червеното. Тя ми натъркваше началото и казваше да съм жива и здрава и червена като яйцето. След това го оставяше на иконостаса, което седеше до следващия Великден. Ако зимата бях се разболеех, баба вадеше яйцето и ми търкаше с него, непременно оздравява. Шариши яйцата с свещичка църковна, обикновено кръщи, буквичката ми и така. И след това на самия Великден в събота ушетвахме официално и на самия Великден раздаваше се яйца и козунаци. Възрастна жена, щом не срещнеше нас децата, ни се даваха яйца бораци. Козунаците баба ги печеше днес на четвъртък, като запалваше фурна и се печаха вънка в фурната. Кажете малко за козунаците днес. Магазините са заляти с козунаци, някои от които дори няма яйца. Да, значи яйца, мляко, защото имахме животни кравички, мляко, яйца и това, захар. И така. Една традиционна хубава рецепта. Това, да. Нищо друго в козунаците. Нямаше лимони. Не си мислете, че лимон, кора, откъде? Нямаше. Това е силата. Орехчета. Ще начука баба, ще сложи отгоре орехчета и захар ще кура си, беше положено. Вие участвате и в традиционното шарене на яйца. Да. С какво можем да направим един хубав червен цвят или хубаво зелено? Значи хубаво зелено с купривата. Жълтото с шушулките от лук. Нямаше куркума на времето. Въобще. И червено с панджар. Донесли сме сега тук панджар. Или червена вълнена боя за вълнена прежда. Тя слагаше в водата червената вълнена прежда. Тя пускаше боя. Яйцата трябва да се варят заедно с панджара. Да, да. Вари се с билки. Благодаря. Какво ще пожелаете на бургазлии за Великден? Много здраве. Много здраве. И късмет. Всичко друго ще се нареди. Много ви благодаря.